Добро утро, мили момичета! Отново сте с рубриката «Красиви отвън и отвътре» с мен, Дони Василева. Много, много ми е приятно да ви представя кой ще бъде днес мой гост. Поканих едно момиче, много красиво, с много хубава кожа, за да си поговорим за това как тя се грижи за кожата си. Като начало, искам да ви провокирам, тези, които ни я познават, опитайте се, мили дами, да познаете на колко години е това лице, тази кожа. Не е на 20, не е на 25, дори вече не е и на 30. Това е с огромно удоволствие ви представям моята най-малка дъщеря. Това е Роси. Благодаря ти, мое дете е мило, че се съгласи. Тя не обича много камери, но каза, мамо, ще го направя за теб. Аз исках да покажем кожата й и да я разпитам малко повече за това как точно, какво си спомня тя, от колко годишна си спомня мама, как се грижи за нейната кожа, какви са нещата, ще ти задам доста въпроси, какви са нещата, които помни, и започвам с първия въпрос. Кажи ми, кога за пръв път си спомняш, че те изпратих на козметик и как се случи това? На козметик... върнаме много години назад. Само да кажа, тя няма представа какво ще я разпитвам. Просто се съгласи да дойде и да бъде мой гост. На козметик, даже си спомням как се казваше, първата ми козметичка ме изпрати вече подрастваща, към 12-13 годишна започнах да ходя всеки месец. 12-13 годишна. Те започнаха да се появяват така, пъпчици, черни точки. Опитах вече да ставаш по-суетна, да, нали, да, на тази възраст и съответно, оплаквайки ти се, че не мога да се справя с тях, ми даде най-добрия съвет, за който винаги ще съм ти благодарна, да се грижа за кожата си добре, да се доверявам на професионалисти и да не наблягам на това да скривам с грим, а по-скоро да се грижа за кожата си така, че тя да изглежда достатъчно добре и без. Ето това е нещо, което много-много исках да го чуете. Тя наистина не знае какво ще я питам. Ето дъщеря ми ви казва какво направих аз. Правете го, мили дами, мили момичета, тези, които отглеждате момиченца, които са малки, но те порастват и в един момент започват да имат проблеми с кожата, започват да се появяват пъпчици, акнето се обажда. Сега знаем, че и храната не е достатъчно добра, въздуха и има много фактори, които допринасят. Не давайте на децата да започват да експериментират и не им стискайте пъпчиците. Наистина, намерете време, намерете и средства. Инвестирайте в това да ги научите да ходят веднъж месечно и да се доверяват на професионалисти, за да може да се грижат от рано правилно за кожата си. Ще я разпитвам и други неща, но сега е време да ви кажа и какъв трик за домашно разкрасяване съм приготвила да ви покажа. Нещо, което ще бъде и за дъщеря ми ново. Тя поне... Супер! На нея не съм и го показвала. Сега ще и го дам. Това, което избрах за днес е грижата за околочния контур. Грижата за околочния контур е изключително важна. Аз съм ги учила от малки, и нея и сестра и как трябва да се маже тази зона, защото тя е по-деликатна. Ще я провокирам и тя да ви разкаже сега. И ето това е следващия ми въпрос. Помисли си за грижата за околочния контур. Аз обаче ще покажа през това време какво ви предлагам. Как да се погрижите вие в домашни условия с нещо отново изключително лесничко, простичко, бързо и много евтино. За целта ще ви трябва мляко, прясно, което го слагате в едно бурканче. Вашето мляко ще е бяло в началото. Загрявате го на водна баня, най-добре да го загреете, или ако го сварявате в тенджерката, примерно варите си мляко за закуска или нещо, просто отделете ето такова едно количество. Оставете го да изтине. След като изтине, но не напълно, нали, да е топло, вземате 15 нишки шафран. Ето ще покажа за тези, които не са виждали шафран, как изглежда шафрановите нишки. Изборявате 15 нишки. Не е толкова скъп, някой ще каже, че шафран е скъп. Ми не е чак толкова скъп, защото тук са 2 грама, ако знаете колко много такива бурканчета могат да се направят, съответно и много маски. 15
нишки шафран, потапете ги в топлото мляко, оставете го на страна да изтине. След като изтине, след 1-2 часа, вземате 7 тампончета за грим, които ги отрязвате ето в тази S-образна форма. Ето така. Веднъж отрязани, те са готови, за да ги ползваме. Аз сега ще ги сложа. Искате ли да ви покажа шафрана? Да, защото не се... Ето го. Това нещо, аз съм го направила преди... Снощи съм го направила, така че доста е стояло. Ето такова ще ви бъде на следващия ден цветът на течността. А ако си направим повече, окей ли е да стои в хладилника и да си го ползваме още 2-3 дни след това? Така, 7 тампончета означават 7 дни ще го ползваме. О, супер! Тоест, предупреждавам обаче, зависи много какво мляко ще ползвате. Ако ползвате домашно мляко, което не е пастеризирано, има вероятност то да се вкисне малко по-бързо от другото. Така че, ако вземете тампончето след 2-3 дни сутринта, преди да го сложите и ви намирисва кисело, изхвърлете течността, направете си нова. Ако обаче си мирише нормално, ето как мирише млякото, мирише си на мляко, да, супер. Продължавате да ползвате. Как се ползва? Ето ви, вземате сутринта, изцеждате. Еха, това са така модерните, както пачове. Ги наричат, айпачове, да. Да. И поставяте под двете очи по едно. Държите го за 15-20 минути. Какво правя аз? Момента, в който позасъхне леко, вземам двете тампончета и правя, обтривам цялото лице с същата течност. Чак до тук. Докато си пия кафето, си стоя така. Тоест, началото ги държа 5-10 минути само на очите, след това обтривам цялото лице. Това е всичко, което е необходимо да правите за домашната грижа. Правете го всяка сутрин, направете един курс от няколко 4 седмици, да речем, и сте готови. Какво ще препоръчаш на най-младите за околочния контур, за грижата за очите? Препоръчвам, разбира се, да се ползва хубава козметика, която в никакъв случай не е задължително да е скъпа, но е желателно да е с по-изчистен състав, български съставки също така, защото все пак е важно. Постоянната грижа за лицето, кожата, околочния контур и изобщо винаги дава резултат. Дори да нямате възможност да ходите на козметик, дори да нямате възможност да купувате по-скъпа козметика, няма и нужда. Въпросът е всяка сутрин и всяка вечер преди лягане задължително да слагате по нещо, за да се хидратира хубаво, да се храни тази кожа, както си храниме тялото с храна и съответно със сигурност тя ще ни се отблагодари. И аз ще допълня още нещо. Значи, освен, че трябва добре да се грижим за околочната зона, много е важно, мили момичета, изключително важно нещо. Приготвила съм ви, ето вижте какво, за да ви покажа. Искам да апелирам към тези, които по една или друга причина не го правят. Никога не бъркайте в бурканчето с крем с ръце. Никога. Това нещо не го правете никога. Защо? Защото особено дамите, които имат маникюр по-дълъг като мен, никога не знаем какво е съдържанието под ногтите. Колкото и да ги мием, както абсолютно. И да ги дезинфекцираме, винаги можем да замърсим кремчето и след това да го ползваме и да слагаме. Особено за тази чувствителната зона. Всъщност ние да разнасяме микробите по лицето и нищо не правим. Затова, вземете, ако нямате някакви специални шпаклички, с които обикновено препоръчвам, нали, да се нанася крема. Служи на мен, че ми е много любим. Вземате съвсем малко, правите по една точица на очите, размазвате или после на цялото лице, когато ще слагате, вземате повече. Вземете лопатка, някаква дървена бъркалка. Вземете бъркалка за кафе. С каквото искате, с каквото ви удобно или с каквото намерите. Но в никакъв случай не бъркайте с ръце в кремчетата, в никой продукт. Защото така има гаранция единствено, че ще запазите и продукта, ще запазите и кожата си. Много ви благодаря, че отново бяхте с мен, с нас, с мен и с моите дъщеря. Пожелавам ви красиви отвън и отвътре. Бъдете винаги. Хубав ден! Приготвяме маска с шафран срещу бръчки около очите. Необходимите продукти са 15 нишки шафран, една чаяна чаша топло прясно мляко.